изкуствения интелект. Във Великобритания се провежда първата глобална среща за безопасно използване на изкуствения интелект. В нея участват лидери на 28 водещи държави в областта на информационните технологии и представители на най-големите технологични компании в света, сред които Илон Мъск. Всички те са се събрали заради предупрежденията, че безконтролното използване на изкуствения интелект в един момент може да застраши човечеството. Какви са точно опасностите? Сега ще научим всичко това от кореспондента ни на острова Павлина Трифонова. Поли, здравей! Здравейте! Ще започна с това точно, което каза Илон Мъск в началото на форума тук, а то е, че сме много близо, просто на крачка от момента, в който ще бъде произведено нещо, което ще бъде по-интелигентно от най-умния човек на планетата, а Илон Мъск, както знаете, се смята за такъв, не само защото е натрупал милиарди, а защото е сред хората, които създадоха най-съвършения до момента чат GTP, чат-бот, който може да отговаря по начин, по който трудно можеш да различиш, че не ти говори човек. Това той го прави на базата на глобално море от информационни данни, но Илон Мъск казва, че е време това нещо да спре, тъй като е дошъл момента, в който не е много сигурно как разработчиците на тези технологии могат да ги контролират и дали те няма да попаднат в ръцете на хора, които имат други намерения. Той буквално каза, че сред хората, които създават изкуствения интелект, има хора, които са против човечеството и може да дойде момент, в който генерирайки много информационни източници, да убедят хората, например, че не е необходимо вече да раждат деца, защото планетата е прекалено натоварена. Няма необходимите природни ресурси, за да изхрани такова голямо население, каквото в момента има планетата. Той каза, че според него е време да се сложат на пауза тези информационни технологии. Някои от другите големи фирми, които имат тук представители, 100 души са се събрали в Белидж парк, място, което е натоварено с много истории още от времето на Втората световна война. Алан Тюринг там разработва кодове, които помагат по времето на боевете във Втората световна война. Не случайно там са се събрали, за да напомнят на тези хора, които правят изкуствен интелект, че история може да се повтори и че може тези неща да бъдат използвани с цел война. Нека да видим какво точно очерта като рискове британският премиер Риши Сунак, който всъщност е инициатор на този форум. Да правиш правилното нещо, а не лесното, означава да бъдеш честен с хората относно рисковете от тези технологии. Ето защо днес за първи път предприехме изключително необичайната стъпка да публикуваме нашия анализ за рисковете от изкуствения интелект, както и оценката на британските разузнавателни служби. Тези доклади съдържат строго предупреждение. Ако сбъркате, изкуственият интелект може да улесни създаването на химически или биологични оръжия. Терористични групи могат да използват изкуствения интелект, за да сеят страх и разрушение в още по-големи мащаби. Престъпниците могат да се възползват от изкуствения интелект за кибератаки, дезинформация, измами или дори сексуално насилие над деца. И в най-малко вероятните, но екстремни случаи, съществува дори риск човечеството напълно да загуби контрола над изкуствения интелект чрез нов вид, наричан понякога суперинтелигентност. Наистина, ако цитираме откритото писмо на стотици водещи световни експерти по изкуствен интелект, пуснато по-рано тази година. Намаляването на риска да бъдем унищожени от изкуствения интелект трябва да бъде глобален приоритет наред с други рискове за обществото, като пандемии и ядрена война. Това, което каза американският вице-премиер Камала Харис тук е, че не толкова в бъдещето са тези опасности. Тя говори, че и в момента заради неправилно използване на изкуствен интелект, хора биват спращани в затвора заради погрешно използване на камери за лицево разпознаване или пък дори погрешна диагноза получават за своето лечение, защото лекарите са се предоверили на технологии, които понякога също грешат. Лошата новина от тук е, че обаче
няма да се стигне до някакво радикално решение. Все още лидерите са много разединени около това какъв регламент трябва да се направи. САЩ побързаха да кажат, че вече стартират свой институт за анализиране на рисковете. Те са малко недоволни, че Китай беше поканен на този форум, но Великобритания смята, че без Китай не може да има глобален регламент. Единственото сигурно е, че след 6 месеца ще има подобен форум онлайн в Южна Корея, а след още 6 месеца Франция ще бъде домакин на аналогичен форум. Надежда, че се значи Европейския съюз, който също вече има свой регламент, също ще бъде много активен в този процес за намиране на общо решение как да се спасим от безконтролното използване на изкуствен интелект. Благодарим ти, Поли, за тази информация. А сега, уважаеми зрители, продължаваме с поглед към